Добре, копай, бе. Добре, бе. Ти май се храниш, а? Владко, ли ти чуш ти? Аз имам ти по-вената, Владко. Не, защото не. Какво си? Там нищо нямаш. Ръчна помпа. Почти е така. А, ето ги, ето ги. Thank you.
Ну да, чес. Раката? Това е новия, но стария здрав. Да, стария здрав му е. Стария си здрав. Аз си. Те си големи мурите. Това лека грешка впечатлението, може да е така. Ток. Ток ли си пределиш? Това си ме. Vixe de gato! Айде, батко, давай. Давай да помпай, айде помпай. Владко, вади вода. Вади Владко вода. Давай, дай обороти. Дай, не пичуе!